Здравей, приятелю, и здравей, приятелко. Благодарен съм, че стигнахте до тук. Ще направя едно малко обобщение, с което ще се надявам да ви е максимално полезно всичко, което до момента сме правили. А ако слушате този запис за първи път и не сте минали през всяко едно от обученията ни, моля, намерете отделните материали, които ви възпитават и ви тренират в това, което се опитваме да направим. И съответно се върнете отново към този материал и го прослушайте отново. Защо казвам възпитание? Защото всъщност ние се възпитаваме. Не водачът ни възпитава, не треньорът ни възпитава, а водачът и треньора ни учат как да се само възпитаваме. Единствената причина да имаме възпитател е защото ни трябва външен агент, външен активист, някой, който активно да работи за това да започнем да се възпитаваме. Някой, който отвън ни показва как да се държим, какво да правим, и естествено той ни учи да го правим сами. Не е задачата той да е постоянно с нас. Както човекът, който ни научил на маниери, на обноски, не стои през целия живот с нас. Нали? Той ни обучава в началото, оттам нататък ние знаем как да се държим. Както човекът, който ни учи на буквите, ни е научил в първия срок на първия ни клас, например, или в заниманието, да кажем, предучилищната. И после ние не сме се виждали от тогава. Окей? Ето това е принципът. Някой те учи на буквите, после ти сам използваш буквите. Някой те учи на стричките и на думите, после ти сам ги използваш на изреченията, да четеш свързан текст, да говориш свързан текст, да пишеш свързан текст. По същия начин с всяка една техника, с всяка една практика. В началото имаш водач, който те води, който те учи да правиш това същото сам. Ще можеш да го правиш в началото в клас, после ще можеш да го правиш и сам. Разбира се, ще има и нови класове, но това предстои по-нататък. Ако ти поискаш, разбира се. И така, кои са трите въпроса, с които да се проверяваме? Бих казал, трите въпроса са в трите направления, в трите пласта, в които ние пребиваваме. Пребиваваме в пласта на жизнеността. Имаме живо тяло, имаме жизненост. И съответно в физическото тяло въпрос е доколко сме енергични, доколко сме бодри. Дишаме ли? Движим ли се? Тялото ни е силно ли? Издръжливо ли е? Жив ли съм? Въпросът е жив ли съм? Задавам си въпроса жив ли съм? Жив ли съм? Например, трябва да свършам нещо. Жив ли съм? Как се движа? Как стоя? Стойката ми, осанката каква е? Жив ли съм? Гласът ми как звучи? Жив ли е? Жив ли съм? Ако някой ме гледа отвън, жив ли съм? Ще може ли да усети живота в мен? Вижте колко е интересна проверка. В начина по който съм се обляквал. Жива ли съм? Живота вижда ли се? Какъв живот се излъчва от мен? Цвета на дрехите ми. Състоянието на външната ми дреха, на обувките ми, например. Какво ще научи човекът, който ме гледа, за мен самата, за мен самия, когато ме гледа? За живота ми. Какво ще осъзнава? Какво ще разбере? Добър ли живот живея? Хубав живот ли живея? Хората, които са по-злочести от мен. Хората, които не са толкова щастливи. Нямат този късмет като мен. Ще искат ли да живеят моя живот? Приятелите ми. Как ще оценят живота ми? Като добър или не толкова добър? Родителите. Жив ли съм? Жива ли съм? Добре, не? Това е първият пласт. Вторият пласт. Любов. Ние всички сме свързани с емоциите. Ние всички живеем свят на преживявания, най-вече чувствени. Нашата чувствителност е това, което ни води и съответно това, с което оставаме, непрекъснато. Ние искаме да преживеем нещо заради чувствата. И съответно това, което ще остане след преживяването, са чувствата. Не е въпросът просто какво мисля, въпросът е какви чувства имам, докато мисля по този начин за нещо. И така, чувственият пласт е свързан с любовта. Любовта ние всички искаме любов. Любов означава да си спокоен, да ти е добре, да имаш всичко, от което се нуждаеш. Включително добра компания, след като си нахранен, имаш нужда от добра компания, от добро обкръжение. Имаш нужда от нещата, които харесваш, включително интелектуалните, духовните неща. Да се чувстваш добре, да се чувстваш, че има изобилие и благоденствие също на този пласт. По отношение на този пласт, от какво се нуждая? И съответно,
какво ще излъчвам, ако това, което имам нужда, това, от което се нуждая, е удовлетворено. Ако имах достатъчно любов, ако имах достатъчно изобилие, просперитет, включително пари, комфорт, как щях да изглеждам? А сега как изглеждам? Добре, и сега от гледна точка на даването, как се чувствам? Добре ли се чувствам? Чувствам ли се щастлив? Чувствам ли се щастлива? Излъчвам ли щастие? Хайде така да кажем. Едното е начинът, по който се чувствам вътре в себе си, за себе си, но другото е какво излъчвам навън. Какво давам на света? Преди малко давах живот, жизненост. Сега, в тази проверка, втората проверка, излъчвам ли достатъчно щастие? Защо човек излъчва щастие? Първо, защото е удовлетворен. Но второ, когато вече е удовлетворен достатъчно и е достатъчно помадрял, той какво прави? Излъчва щастие. Защо? За да дава на другите щастие. Как се нарича това? Грижа за другите. Загриженост, щедрост, любов. И така, излъчвам ли? Излъчвам ли щастие? Излъчвам ли любов? Това е въпросът. Ние сме го съкратили до любящи съм. Любящи съм. Например, излъчва ли се грижа от външния ми вид? Мекота. Да не стряскам хората, защото някой, който е много жизнен, може да е заплаха за другите, нали? Като развилняло се дете или като побеснял от човек гневен улицата. Не искате това. Искате да изглеждате меки, привлекателни, едновременно с това харизматични. Когато видите, примерно, красиво момче или красиво момиче, вие се заглеждате по него. Но ако това красиво момче или момиче ви обърна внимание, как се чувствате? Много по-добре, нали? О, някой, който е красив, някой, който е привлекателен, ми показва, че и аз съм нещо красиво и привлекателно. Аз обръщам внимание на нещо, а то ми обръща внимание обратно, в отговор. Това е прекрасно усещане. И така, любящ ли съм? Любящ ли съм? Давам ли достатъчно? Как бих искал с мен да се отнасят? Мислете за това, как бих искал да изглеждат хората в живота ми, какво да излъчват, да са достатъчно жизнени и любящи, да ми обръщат внимание, нали така, да са привлекателни, добре да изглеждат, да са щедри, да са топни, топли, внимателни. Окей, прекрасно. Сега, третия въпрос е свързан с полето на истинността или нивото на истинност, интелигентност, на знание, какво искате да са хората около вас, информирани, нали? Дори когато не мислим за каквото и да било, ние искаме другите да се съобразяват с нас, да ни пречат, да ни заплашват. И това е въпрос на интелигентност. Те трябва да са достатъчно интелигентни, за да знаят какво ни харесва и какво не. Никой не знае, че съществуваме, нали? Ние ще разберем, че другите знаят за нас по това, че са информирани и че се държат като информирани. Много е интересно да го наблюдаваме, да го мислим. Тези три въпроса са свързани всъщност с едно по-осъзнато съществуване и пребиваване. И естествено, знаете, ако слушате този материал във вашия курс по интуиция, с интуицията, вие ще можете да разбирате много повече този свят и да знаете предварително доста неща. А това за вас е ценност. И така, интелигентност, информираност. Какво още ви говори, че вие живеете в един интелигентен свят? Хората се държат цивилизовано. Цивилизовано според вас. Те съобразяват и какво проявяват? Съобразяване, съобразителност с околната среда, за околната среда, включително за хората. Това са хора, които какво биха правили? Какво биха правили интелигентните хора във вашия свят? Добре, помислете за това и съответно как да личи, че вие сте интелигентни. Много интересно. В речта. Как ще се личи във външния вид? Как в речта ви? В мислите ви по какво ще се разбере, че сте интелигентни? Но някой каза, да си интелигентен не е лесно, нали? Знанието носи страдания, примерно, или знанието носи песимизъм. Добре информираният оптимист е станал песимист. Да или не? Всъщност да, ако е получател. Но ако вие вземете отново ролята на този, от когото всичко зависи и вие сте примерът на всички, тогава какво трябва да излъчвате? Хем сте много информирани, хем знаете, че няма за какво да сте много радостни, хем едновременно са какви сте. Подкрепещи, нали така? Примерно, ако сте в трудна ситуация, примерно децата ви, близките ви нямат какво да ядат, или са заплашени, вие как ще се държите? Хем знаете, че опасността я има, хем се опитвате да я елиминирате или да я неутрализирате, хем какво правите? Успокоявате всички, нали така? Как изглеждате? Изглеждате като хора, които по-скоро твърдят, че няма проблем. Вие знаете, че има проблем, но им казвате, спокойно всичко ще се оправи, нали? Ето това е нов вид интелигентност. Успокояваща интелигентност. Интелигентност, при която другите да чувстват, че да, опасност има, вие не ги лъжете. А, много е важно. Не да ги лъжете. Вие им казвате истината, но едновременно с това им давате уверение. Аз ще направя най-доброто си, за да преодолеем този проблем, нали така?
И следващия момент, вие им казвате, моля, концентрирайте се, нека да преминем през това изпитание. Представете си, примерно, че трябва да стигнете от едно място до друго. Много е студено, примерно, колата ви е оставила и вие трябва да стигнете до най-близкия подслон. Например, до най-близкия град или село, някъде където да се приютите. Трябва да стигнете до място, на което да принощувате. Няма значение, че 2000 и някоя си година, или 14 или 20-та. Окей, и вие трябва да стигнете до някъде. И какво трябва да направите? Трябва да стигнете до следващото място, където хората ще се погрижат за вас. По правилен начин. Не искате да попаднете на престъпници, на разбойници, искате да попаднете на интелигентни хора. Хора, които ще ви помогнат. Интелигентните хора са тези, които ни помагат. Да? И тогава вие казвате на хората, например на децата ви или на приятелите ви. Хайде, още малко остана. Нека да се опитаме да решим този проблем заедно. Ни? Стискайте зъби, концентрирайте се и не забравяйте. Най-важното е, че заедно се подкрепяме. Че заедно ще успеем. Интелигентност означава да даваш на другите щастие, да им даваш спокойствие. И какво? Да извикваш най-доброто от тях. Нали така? И в този смисъл, ние казваме истинен ли съм. Истина ли е това, което казвам? Окей, ако се върнем пак в проблемната ситуация, в изпитанието, истината е, че сме в тежко положение. Но ако ние се предадем в това тежко положение, си оставаме песимисти и най-вероятно няма да оцелеем. Но другата интелигентност е, независимо от проблемното обкръжение, моята интелигентност ви насърчава, вие да дадете най-доброто от себе си. Аз ще давам най-доброто от себе си и вие ще давате най-доброто от себе си. И тогава няма начин, този свят ще се случи по друг начин. Сценарият ще бъде добър. Интелигентен означава да търся най-добрия сценарий и да го проявя, нали така? И тогава въпросът истинен ли съм означава на коя истина всъщност съм верен. Истината е, че сме в трудно положение или истината, че можем да се справим с всяко трудно положение, да пораснем за кратко, да преодолеем изпитанието, да си помагаме и да стигнем до успеха. Да възстановим ситуацията по-мъдрели, по-щедри, по-любящи, променени. Много интересно. И така, ето ви въпроса за истинността. Истина ли е всъщност, че е тъжно? Истина ли, че е мрачно? Истина ли, че хората са лоши? Истина ли е, че правейки добро, ти всъщност няма да получиш възмездие, няма да получиш добра награда. Истина ли е, че хората не са добри? Истина ли е, че този свят не е правилно добри хора? Не е истина. Истина би било, ако виждаш добрия сценарий. Защото тогава тази истина ще те кара какво? Да бъдеш по-жизнен, по-любящ, по-мъдър. Значи, ако отговора на тези въпроси е да, тогава вие ще подхранвате от това поле останалите. Ако сте по-любящи, вие ще сте и по-истинни, по-правдиви. Вашата истинност ще подпомага живота на другите и ще подпомага кое? Тяхната мъдрост, интелигентност. Те ще растат и в живота, и в мъдростта си. Нали така? Ако вие сте жизнени, тогава вие ще сте жизнени къде? И в ума. Вие ще сте жизнени. Хайде, може да се справиш. Ще ободрявате другите, нали така? Ще ги насърчавате. Хей, знаеш колко е лесно. Щом аз го научих, дето съм толкова глупа. Окей, значи и ти го можеш. Ти ще се справиш. Ма разбира се какво значение има, примерно, че си отскоро или че си момиче. Естествено, че можеш. Знаеш ли колко други такива като тебе са успявали? Много по-зле от тебе. Хайде, давай. Ако ти си жизнен, какво ще правиш? Ще се грижиш повече за другите. Хайде, сготвих. Хъпни от моето. Или знаеш ли колко хубаво място открих? Ползвай го и ти. Окей, знаеш ли какво измислих? Ето това означава да си жизнен, да си обърнат към другите. И така ще даваш много повече, ще си много по-щедър, ще си много по-щастлив. И така ще правиш другите по-щедри също, ще ги правиш по-щастливи, по-спокойни, по-мъдри. И така, жив ли съм? Любящ ли съм? Истинен ли съм? Три въпроса, с които непрекъснато можеш да коригираш собственото си поведение. Не е въпроса какво мислят другите. Въпросът е ти какво мислиш. Не е въпроса за еднократно, въпросът е постоянно. И така, в тази практика ти подравняваш сам себе си по собствения си център, по твоите критерии, не въпроса по моите критерии, по критериите на Ясен. Не е въпроса по критериите на родителите ти, на възпитателите ти, които и да са те, или на някой, който се опитва да живееш по неговия начин. Въпросът е ти да имаш този ориентир. И така, това е твоята навигационна система. Това е твоя GPS. Къде се намираш на картата? Жив ли съм достатъчно? Преди малко имах следната ситуация. Бяхме в трудно положение, имахме проблеми с колата, не се знаеше какво ще стане. Жив ли бях? Жизнен ли бях? Как се държеше тялото ми? Унило или се взех за работа? В ступор или действа? Как бях към другите? Другия въпрос. Любящ ли бях? Любящ ли съм? Любящ ли бях? Спрямо минал момент.
Достатъчно ли се погрижих за останалите? Бях ли щедър? Бях ли достатъчно щастлив? Насърчавах ли другите? И истинен ли съм? Истинен ли бях? В тази ситуация към коя истина се придържах? И така, това може да е коректив спрямо старо поведение, спрямо предна ситуация. И много подходящо. Истината ли казвах? Това истината ли беше? Тъжно ми беше, бях потиснат. Имах депресия 3 дни. Или преди малко много се досах. Това истина ли беше? Истината ли беше? Повод имаше, но защо се държах така? Истина ли? Истина ли е? Сега какво правя? В бъдещето какво ще направя? Примерно, някой ми лази по нервите. Или тя ме ядосва, например. Това, което ще кажа. Как ще покажа? Жизнен ли съм? Жизнен ли съм? Нейният живот, примерно, това, което ще ти кажа. Ще се подобри ли живота и от това, което ще кажа? А моя живот? В хармония се звучи ли ще работим или като врагове след това, което ще кажа? Думите ми правят човека по-добър или по-лош? Любящ ли съм? Карат ли го да се чувства по-комфортно? Дам ли комфорт на другите? Истина ли е? Истината, примерно, че той или тя са прасе. Прасета. Добре де, но това е истина ли е? Тези могат да бъдат и ангели, нали така? Добре, супер. И така, да насърчаваме другите, да сме истини. В бъдеще, в минало, в настоящ момент, без значение, ние можем да използваме тази навигационна система. И това е предложението ми към вас. Ако вие правите това минимум 7 дни, ще видите как живота ви се променя. Почнете от сега. Когато престанете да слушате този запис, отново се огледайте и помислете за действието си. Истинен ли съм в момента? Истина ли съм? Любящ ли съм? Щедра ли съм? Любяща ли съм? Жив ли съм? Жива ли съм? Помислете и използвайте този инструмент. Трите принципа, трите свята, трите направления, трите сфери, както искате ги гледайте. Това е триединен принцип, с който да се коригирате сами себе си и съответно да правите света си по-добър. Защото ние вярваме, че този свят се подравнява отвътре навън. Този свят се твори отвътре навън. И това е била политиката на най-силните, на най-добрите хора на този свят, най-гениалните, онези, които са останали в историята. Тези, които са наши примери. Мислете, те всички са за това наши примери, за това са наши герои. Рок-звездите, поп-звездите, автори, писатели, художници, музиканти, всичките са на този принцип. Те са жизнени, нали? Те са обаятелни, от тях се излъчва красота. Те щедро ни дават нещо, чрез гласа си, чрез произведението си, чрез думите си. Изобретателите, те са намерили някаква по-висша истина, дали ще е в текста на песента, дали ще е в формулата, която са открили. Те са ни помогнали. Помислете за това, всички ваши примери, хората, които цените, дори хората, някой е примерно свръхбогат, някой е най-богатия човек на света, някой е най-добрият инвеститор. Защо мислите така? Само защото този човек непрекъснато прави това и е достатъчно жизнен. Защото е достатъчно интелигентен, знае какво предстои, знае какво се случва, оправя се всяка една ситуация, добре ориентиран. Аха, на също отгоре е достатъчно щедър, че да знаеш ти за това. Споделя богатството си със света. Най-малкото, ако един човек е богат, но е лош, вие няма да го имате за модел, нали? Няма да го имате за пример. Ако е скъперник, например, или ако е злодей, вие ще го наричате изрод, диктатор, както и да е. Ще го наричате чудовище. И затова този човек ще го цените, но той ще е модел на подражание, ако има от другите добродетели. И така, тези три добри качества бъдат едновременно. Развивайте ги едновременно и ще видите, че това е инструмент. Казахме, това е инструмент за интуиция, това е инструмент за ориентация. Вие ще се ориентирате много добре сред другите хора. Ще разбирате много повече за тях. Ще знаете и ще можете нещо, което твърдя, че е най-красив плод. Може би едно от най-добрите измерения на това, което правим. Вие ще може да правите хората около себе си по-добри. Да извличате най-доброто от тях. Да ги насърчавате и подхранвате. И да могат да правят това отново и отново. И така, истинен ли съм? Любящ ли съм? Жив ли съм? Работете с това. Използвайте тези принципи. Използвайте тялото си. Използвайте интелекта си. Използвайте чувствата си. Дайте най-доброто от себе си. Живейте най-добрия живот. Ние сме тук за това, за да живеем най-добрия си живот заедно с вас. Да направим най-доброто, да го споделим. Да имаме най-добрите градини, да имаме най-добрите трапези и най-доброто общуване помежду ни, в мир, в изобилие и благоденствие. Да разгърнем потенциала си максимално. Това е и моето послание и молба лично към вас. Аз съм Ясен Николов. Благодаря ви. Атма намасте. Заедно ще успеем. Обичам ви.